моля. Там трябва ли нещо да направим? Кутията на буквата. Печели се вече. 20 минути му служете. Само хубавите. Е, това е? Не е ли това? Соя, джинджефил. Вили, мога ли да те помоля тази група само с кръв да я запълниш? Дай помириша. Ванилия. Дай помириша. Ванилия. О, Душгел. Защо Дай още помириша. намариса ли си? Дай да видя пък. Нещо. Ми верно не е. Душгел. Това бурбонска ванилия. не. По-интересен аромат има. Да, защото Много е сладка. за да запази Къде да я семенцата на подреди? ванилията. Живо ли? Зад Живо си. кокосовото масло. Съпаш. Видя ли го? Ванилията от това бе. Вътре е семките. Да. Те ще порасне. Където ги усещаш. Друго нещо се слага ли? Много е сладко. Друго нещо слага ли? За първи път такова. Има някой искаш да Не. нещо друго? Само Една това ли? усмивка и позитивна енергия. По-енергично. Има пияна. Те супа, не лъжици какао. Макар че това е много тежката ябърка. Тежка е. Да, просто Той е неудобно. какао ли? То не знам колко това са. Колкото стане по-муки. Може го слага. Чаши ли, за чаша ли, за теста? Сигурно как в черешните. Колко брашно? Две супани лъжици какао. В какъв съд ще се ми не знам. Сигурно в черешните. В чаш... Не, мисълта ми е в чаши ли ще... Да, да. Супер. Много хубаво за мирис. Коловите меца. Какао. Питал мляко ще трябва ли още или да го прибирам? Не. Таничка. Съдействате и тази таничка. Няма да ви трябва. Отзад срещу Това е машината. като вчера Тя не е суфле ползвана беше. чиста каничка. Да си донесих само за. Отгоре ви. Като вчера беше Слизаше. Няма нищо едро вътре. Няма бучки. Супер, давай. Да я питам. Давай, че с Наталия почнахме да опитваме направо. Не, това не. Влизалко някой иска ли? Влизалко искаш ли? Не. С лъжица. С какво пълним? С лъжица, с сладолет. Кръгла. Обикновена няма ли да стане? Еми ще разсипвате лъжица с сладолет, като я стиснеш, се обира сама. Благодаря. Ето. Разбито ли е, колега? Сега. Да, разбито ли? Разбито малко много бучки. Това е въздух. Добре. Защото енергично съм. Какво? Тук? Тук ли трябва да Айде, е? как голи ръката, че съм бъркал. Едното за проба. Значи едно правим за проба. Сигурен. Винаги първо да тестваме. го тествате за време. Това, че съм ви 6-7 минути. Не, колко съм ви написала. Сме видели. Вижте колко съм ви написала. Това е по-мъничко. Виж го 200 как градуса тест. И то е жълто, може би, по средата. 200 градуса тест. 12 минути. 200 градуса 12 минути. 10 и преценете. А може ли да печем? Или да изчакаме да излезем друго? На дълги градуси сте, не Да. можете. Суфлетата ще се Искаш? Леко, леко. Всичко направи в Искаш? плътка. Трябва Не, ли не кантарчето? Не. Не. може да не ви стигне тая тава. И аз си оберете хубаво с силикон, защото тук имате неразбито яйце. В този екстремен момент, хайде да не е в този екстремен момент. Абе, Наталия.
брашно ядеш сурово. И яйца. Мали ги яйцата, от яйца не съм умряла, изяла съм доста сурови. Без глутен. Яйца. Ама то верно, това е безглутеново. Сигурен ли си? Да не стане много. По една ложица ли мила да слагаме в Не, тая? на 2/3 пълните, не знам колко ще са. Абе, най-де още малко. Не, така е, дай ли така първо да То ги нали ще направим, бил после? набухне Да, вчера да. нещо, Но ще аз го не знам пробваме. вчера как е след. Ами, ние май. Още най-де малко. Добре, нека Правим правим ли пробваме? Да разпределим цялото, ще видим колко стигне. Да. Видите, самия не могат. Така не ти ли е по-неудобно? Виж как Кое? го правиш. И какво чакаш? Си с голямата лъжица. Айде, греби. Ема сега двама така и сте бутами. Айде сега къде. Кой ще направи повече? Той ще е пръст, Давай. апостола Айде на ти. свободата. Как да смисъл да ти е? Апостол Айде, айде. Давай ти. Свобода, Левски апостол Свобода. Ей, Киноцентър Бояна. Киноцентър Бояна. айде, останете ги другите на това. Киноцентър Аре бе, как ти почнал, не се прави тук на Дора Габе. Айде сега, Васил Левски, сега Дора Габестена. Последно. Без да го усилим. Види? Сега малко Ето. деца имат ли оценки или са само с ти, как да кажа, продължава и не Те продължава? имат оценки. Имат оценки. А в Испания до не знам колко си клас До четвърти клас. Аз ми казаха, че нямат децата оценки. Няма. Карай. не лъжица. Не да се обираш. Мъртви се обираш. Колко си не останали да се занимаваме? Аз бъркалката измъкнах. Малко е, тук много, там малко. По средата не побърза да се запечи, може да разменим. И тук малко е много. Жихме. Ето кой път говори лъжица. Не, тук. Нещо на 10 ръце се случват страшни схеми. Балути. Вкусноти. Схемата е страшна шагова. Не! Чисто. Ма те са не са равни. Да, честно. Ими не са равни. Той в живота не сме равни. Всичко според заслугите. Всеки според заслугите. Значи най-пълното или... А? Дръпне ли малко? Това е най-пълната. Готово ли, че не го виждам? Ти. Да, има такива. Едното ще извадим и в него ще е такова. Да. Мислиш ли? Малко лъжичка. Не, едно трябва да ни е пробва. Аз ще изям само 3, не да гледам работа. Има ли за всички са реално? Не, по 3. Как не? Не може да 12 няма. има. Не може да няма. Шегувам се, разбира. Двойка За по всичките математика. хора. Кой не? Леко внимайте, ще се нацапаш ръка. Това беше умишлено. Мило си печем ли контрол? Това вика беше умишлено. Задължително. Искаме тук. Къде е формичката да изчистим преди да печем да Да, ще се И тук още. Много трудно се чистило. ти до мене ли дойде? Вечна дружба никога заедно. Вие сте като Томи Джери. Ти минавай, добре, извинявай. Що го? Това е пробното. Капи от другата страна. Ще го извърши. Стана много хубаво. Надува ли се този кейк? Я го... Леко се надул. Не замилязала. На 10-та минута ли сте? Може лекичко по средата, може би. Да, в тези подвижници няма нищо, нали? Не, нищо няма. Аз правих пита хубаво
Значи много големи кифлички. Те така направи, те правят по-малко. Кифличките станаха кифлоци. Да, големи кифлици. Однаково навсякъде. Замери се на шарена сол. Какво правим? Предливам. Много еднаквяваме. Това е професионализъм. Едно няма. Той го вижда. Ванка да спробвате. Това най-много ми се струва. Добре, ще го... Ще го сложи в фризера. Разбира се. Само прочети къде са тестените. Имаш списък на вратата. Виж къде са тестените и там ги сложи. Ако няма пари за навсякъде баница, стига. моля те допиши. Тук малко. Не нужно. Той. Да, и само допиши, моля те, с една химикалка. Може ли да помоля Ивана това да го сложи при препаратите от мивката на Може една химикалка. Ето ти синя. Не, направо ще червена е тук, защото другите са написани в червена. Ами имаше... Въобще ми казаха, правителство няма бюджет, няма Как им не, чисти? няма да има. И още не са. После няма да се мият дебата да се търпи 5 часа. Министър реши, че е много амбициозен. Може и да гласува бюджета. Ама при положение, че това е същия бюджет, за който имаше протести, никой няма да Се се сещаш. Така че дори ние оставаме без тези курси и си пускаме нашите. Да, а в юни, ако имаш, пускаме два дизелбари на Випач, в септември ще пуснем още два дизелбари на Випач и тя свърши година. Ние ще се запишем. Там се пишете се, те много хора прегледат в единия път. Мисля, че имате право На това май. 3, защото бяха 3 по едно време. Кой е тари? Курсове имаме право да се записваме още. И есента се запишеме пак. Може още и курс. Да. Всъщност те могат, Пуснем новия и- министър, ако назначи нов директор, той ще отмени абсолютно всичко. Да пускаме и за сладкари, а? Вие ще продължите ли да правите курсове? Ами това обяснявам, че тъй като няма бюджет от юни. Защото правителството е в оставка. Междувременно, ако вие вече не сте на бюрото, няма да имате право на тия. Същото. 4 месеца. 4 месеца по същия начин. Теория, практика, външна практика. Навсякъде вече е еднакво. Само, Да не че ги там кантарим. малко сладки неща. Аз От ви тук покажа взимай. един петък с олеж, Да, защото вече ще изкупят паметника. Не, то това не е толкова. Това червено е много. Те са само сладкари, професионални, изключително насочени към практиката. Сега в момента мисля, че ни одобриха за 2-месечни. Видяш, никой няма 4 месеца. Никой не го занимава 4 месеца да бъде учи. А и те повече път са платени от работодатели. А счетоводител, колко трае курс счетоводителски? Там сигурно повече. Тук при нас 600 часа, там 800 на един месяц. Гледайте си Какво става? кейса, много да се запича. Апостола, ты себе помнишь ли, колко счетоводительский курс? А? Ты себе помнишь ли, колко счетоводительский курс Не. трае? Колкото тая. От вътрешната печка пече повече, отколкото тази страна. Може да въртете каната. Отваряме печката. Нали, отвътре пече повече. Най-си аз.